Началото за котко с пешките! Айде, котката! Ще побъркаме, не дей. Чакай! Ела тук. Сега ще ви покажа котката, която е много успешна. Сладка и красива. Сега ще ви покажа... И е с името на моят. На моето. Дигни я. Асистентка Ива. Аз не съм ти асистентка, аз съм собственичката на котката. Забрави май. Сега, остава тук. Ще я направим принцеса.